Млечният път е спиралната галактика, в която се намира Слънчевата система. Има лещовидна форма, а Слънцето е близо до галактичната равнина. За земния наблюдател звездите от тази равнина се сливат в светла млековидна ивица на небето, откъдето идва и наименованието. Млечният път е галактика между 100 и 120 хиляди светлинни години в диаметър, която съдържа около 100 до 400 милиарда звезди. Слънчевата система се намира на около 27 000 светлинни години от центъра на галактиката, на вътрешния ръб на спираловидно образование от концентриран газ и прах, наречено ръкав на Орион. В самия център се намира интензивен радиоизточник на име Стрелец А, който най-вероятно представлява свръхмасивна черна дупка. Най-старата известна звезда в галактиката е поне на 13,2 милиарда години. Заобиколен от няколко по-малки галактики спътници, Млечният път е част от галактичния куб, наречен местна група, който на свой ред е част от галактичния свръхкуб Дева. Диаметърът на Млечния път е около 100 000 светлинни години, а централният му диск от стари звезди има диаметър, приблизително равен на 10 000 светлинни години. Дебелината му е около 1000 светлинни години. За сравнение, ако диаметърът на Млечния път беше 100 метра, диаметърът на Слънчевата система би бил около 1 мм. Оценките за масата на нашата галактика варират в зависимост от метода и използваните данни. Смята се, че нейната маса е 890 милиарда пъти колкото на Слънцето. Само 10% от материята на Млечния път е във формата на звездна материя, а за останалите 90% се предполага, че са съставени от тъмна материя. Изчислено е, че съдържа от 100 до 400 милиарда звезди, като точният брой зависи от броя звезди с малка маса. Доста поплътен диск от газ се простира извън звездния диск. Скорошни наблюдения показват, че газовият диск на Млечния път има дебелина от около 12 000 светлинни години. Ареолът на галактиката се простира навън, но е ограничен от орбитите на двата сателита на Млечния път, големият и малкият е Магеланов облак. Не е известно точно кога се е образувал Млечният път, но възрастта на най-старата открита звезда в галактиката е около 13 милиарда години, приблизително колкото възрастта на Вселената. Тази преценка се основава на изследвания, направени през 2004 година от Лука Пасекини, Пиер Карло Беонифацио, София Рандич, Даниел Гали и Рафаел Гратън. Екипът е използвал визуално разграфен спектрограф на огромен телескоп, за да измери за първи път берилиевото съдържание в две звезди в кълбовидния звезден куб NGC 6397. Това им позволило да заключат, че изминалото време между появата на първото поколение звезди в галактиката и появата на звездите от първото поколение в звездния куб е около 200 до 300 милиона години. Като включили и приблизителната възраст на звездите в звездния куб 13,4 милиарда години, те изчислили приблизителната възраст на най-старите звезди в Млечния път на 13,4 милиарда години. Основавайки се на тази нова технология, излиза, че дискът на Млечния път се е формирал в периода от 6,5 до 10,1 милиард години. Според теорията на относителността не може да се говори за абсолютна скорост на който и да е космически обект, тъй като не съществува една единствена инерциална отправна система, чрез която да се определи движението на галактиката. Много астрономи смятат, че Млечният път се движи с около 600 км в секунда спрямо близките галактики. Оценките за скоростта се колебаят в широки граници, между 130 и 1000 км в секунда, ако галактиката се движи със скорост 600 км в секунда. Това означава, че Земята изминава 51,84 милиона километра на ден, или повече от 18,9 милиарда километра годишно. Това разстояние е приблизително 4,6 пъти по-голямо от разстоянието между Земята и Плутон. Изглежда,
че галактиката се движи към съзвездието Хидра и има вероятност да стане част от галактичния свръхкуп Дева. Това е вероятен изглед на нашата галактика. Наблюдения от телескопа Спицър през 2005 година подкрепят доказателствата, че Млечният път е пресечена спирална галактика. Тя се състои от пръчковидна зона около ядрото, обгърната от газов диск, звезден прах и звезди. По оценки на учените, галактическият диск, издаден от галактическия център в различни посоки, има диаметър между 70 и 100 хиляди светлинни години. През 80-те години на 20 век астрономите изказват предположение, че Млечният път се явява пресечена спирална галактика, а не обикновена спирална галактика. Това предположение се потвърждава през 2005 година от космическия телескоп, носещ името на Лайман Спицър, който показва, че централната част на нашата галактика е по-голяма, отколкото се е смятало порано. В сравнение с Халото, дискът се върти значително по-бързо. Скоростта на въртене е различна на различно разстояние от центъра. Тя се увеличава от 0 км в центъра до 240 км в секунда на разстояние 2000 светлинни години от него, след което намалява незначително. Увеличава се отново до около 200 до 240 км в секунда, а след това остава постоянна. Изучаването на особеностите на въртене на диска позволява да се изчисли неговата маса, която се оказва 150 милиарда пъти масата на Слънцето. В близост до равнината на диска са концентрирани млади звезди и звездни купове, чиято възраст не превишава няколко милиарда години. Сред тях са много ярки и горещи звезди. Газът в диска също е съсредоточен в близост до равнината на диска. Газът е разпределен неравномерно, като образува многочислени газови облаци с различни размери, от 1 парсек до няколко хиляди светлинни години. Центърът на галактиката се намира в съзвездието Стрелец. Разстоянието от Слънцето до центъра на галактиката е изчислено на 26 000 до 28 000 светлинни години. В самия център има плътно струпване с грубо сфероидна форма, състоящо се от стари звезди. В галактическият център е масивен и интензивен радиоизточник с доста голяма маса, наречен Стрелец А, за който се смята, че е супермасивна черна дупка. За повечето галактики се смята, че имат такава в центъра си. За пресечката на галактиката се смята, че е дълга около 27 000 светлинни години, като минава през центъра и под ъгъл от 4410 спрямо линията от Слънцето към центъра на галактиката. Пресечката е съставена главно от червени звезди, за които се смята, че са доста стари. Тя е заобиколена от пръстен, наречен килопарсеков пръстен, който съдържа голяма част от молекулярния водород в галактиката, както и по-голямата част от звездообразуващата активност в Млечния път. Погледнат от Андромеда, би трябвало да е най-светлата част от галактиката ни. Млечният път съдържа най-малко 100 милиарда звезди, но може да има и до 400 милиарда звезди. Точният им брой зависи от броя на джуджетата с малка маса, които са трудно откриваеми, особено на разстояние повече от 300 светлинни години от Слънцето. За сравнение, съседната галактика Андромеда съдържа около 1 трилион звезди. Запълване на пространството между звездите става с диск от газ и прах, наречен междузвездна среда. Дебелината на този газов слой варира от стотици светлинни години при студен газ и хиляди светлинни години при топъл газ. Различни наблюдения показват, че може да има поне толкова планети, обвързани с звезди, колкото са звездите в Млечния път. Млечният път съдържа най-малко една планета на звезда, в резултат на което има 100 до 400 милиарда планети, според проучване на планетарната звездна система Кеплер 3.2 през януари 2013 година в Кеплеровата обсерватория. Друг анализ на Келеровите данни през 2013 година дава най-малко 17 милиарда планети с размера на екзопланети. На 4 ноември 2013 година астрономи съобщават въз основа на данни от Кеплеровата космическа мисия, че може да има около 40 милиарда планети с големината на Земята, обикалящи в обитаемите зони на подобни на Слънцето звезди и червени джуджета в галактиката Млечен път. 11 милиарда от тези планети могат да обикалят подобни на Слънцето звезди. Според учените,
Най-близката такава планета може да е на 12 светлинни години от нас. Планети с големината на Земята може да са по-многобройни, отколкото газовите гиганти. Освен екзопланети са открити и екзокомети. Това беше всичко за този епизод. До следващият път в космос и древни цивилизации.